На тези избори ГЕРБ говоря само за листи, т.е. чисто политически извън София. Останалата част от България. ГЕРБ реализира 466 хиляди гласа, остава първа политическа сила. Извън София 466 хиляди гласа. 20% нормално е, 20% намалява гласовете от парламентарния вод, който беше, забележете, беше само преди 5-6 месеца. Не говорим преди 3-4 години. 20% политолози, социолози казват, че нормално на местен вод да се свие, нали. Но, така че те са напълно в нормата. ДПС на тези избори имат 223 хиляди гласа. Пак говоря извън София, 223 хиляди гласа, които също на парламентарите имат 347, приблизително, може би 20-25%. БСП, без София, без 170 хиляди гласа на Ваня Григорова, които са мажоритарни, там са гласували, нали, много други. Между другото, само да кажа, че пак благодарение на Ваня Григорова, БСП на тези избори, местните избори, изкара 20 хиляди повече само за София, само за лист. На парламентарите има 30 хиляди в трите района, под 30, 29 и нещо, сега има 45 хиляди за листата. Но БСП има 180 хиляди гласа при 225 хиляди гласа в парламентарни избори. Тоест и при тях 20%. Да, и при тях 20%. Внимание! ППДБ. 626 хиляди гласа, те бяха втора политическа сила на парламентарните избори, малко след ГЕРБ. 626 хиляди гласа на парламентарни избори, а познайте извън София колко гласове имат. 150 хиляди? 160. Да, близо 160. Като извадите от тях Варна 15 хиляди и Пловдив 15 хиляди, те имат подсанитарни минимум. Те нямат 4%. Под 4%. Ако това бях парламентарни избори, те нямаше да влезат в парламента. Един играч, нали, голям. Костадинов. Възраждане 362 хиляди гласа на парламентарни избори, 100 хиляди, 3 пъти и половина по-малко на местните избори. От които 13 или 14 хиляди са във Варна, 100 хиляди. Партията, която имаше претенции да бъде втора, съответно следваща, след време и първа политическа сила, се е свила 3 пъти и половина. Знаете ли, например, господин Иванов, нещо, което не се появи никъде в публично пространство, че има цели области, не областни центрове, има цели области, където Възраждане няма нито един общински съветник. В всичките общини в областта. Примерно една дам, Благоевградска област. 15 общини, нито един общински съветник.